Позволете ми да ви благодаря на всички вас за това, че приехте нашата покана да участвате в този престижен форум и да ви поздравя с неговото откриване. Благодаря на всички наши партньори, както и на колегите от Регионалния исторически музей, че направиха така тази конференция да бъде реалност. В второто заседание на Националния научен форум ще бъдат изнесени около 15 научни доклада и съобщения. Техни автори са от Софийския университет, от Военната академия, от Великотърновския университет, Шуменския университет, от Държавния архив Варна, регионалните музеи Добрич и Варна, Института за исторически изследвания Камбан и краеведи. Вчера заседанието, първото заседание на научната конференция в Тутракан беше в два панела. Бяха изнесени много интересни доклади. Тяхни автори са също от Великотърновския университет, Института за исторически изследвания при БАН, от Историческия музей в Тутракан, от Държавния архив в Русе. И там бяха изнесени около 20 научни доклада и съобщения. Тук искам да отбележа, че научните доклади и научните съобщения ще бъдат издадени в сборник, който се надяваме до края на годината да бъде отпечатан. Няколко думи за Добричката епопея. Вашият колега Радослав Симеонов каза, че все още не е отдадено дължимото на тази епопея. Липсва като факти в учебниците по история. Аз също имам това усещане, че примерно трябва да фигурира по-задълбочено, по-разширено, тъй като въпреки, че в последно време беше направено много за популяризирането, говоря като филми, като издания, като не само научни, научно-популярни предавания, които исторически. Така че, да, историците са не толкова историците са в дълг, колкото самите, според мене, това е Министерството на образованието, просветата